Здравейте и добре дошли в новият ми влог. Ако сте нови тук, казвам се Ивона и съм full-time social media manager, part-time content creator и влоговете са нещо, за което супер много ме зарежда, така че добре дошли в каналът ми. Ако ви е интересно и искате да следите повече от съдържанието, което качвам, можете да се сабскрайбнете за този канал, да лайкнете видеото и ще се радвам да ми оставите някой коментар. Аз, понеже в момента малко бързам, така че докато си говорим ще се и гримирам. Миналия влог пак ви показвах как се гримирам, така че няма да минавам през продуктите, защото те са същите. Вчера започнах да снимам влога, бях на фитнес след работа, направих една кардио тренировка, 2 км ходене под наклон и после малко упражнения за дупе. Сготвихме си след това много вкусна паста с гъби и сметана и гледахме всъщност филм, който много исках да гледам, It Ends With Us с Блейк Лайвли. Силно го препоръчвам, много ми хареса. Даже, честно казано, скоро не съм имала такава вечер, в която да гледам някой филм и просто да съм супер концентрирана, без да си гледам телефона, без да се разсейвам с други активности, така че силно ви го препоръчвам, ако не сте го гледали. Днес имам няколко задачки. Всъщност основната ми задача е, че имам да снимам за един от фриленс клиентите ми. Там всъщност снимам TikTok видеа. Ще е времеемко, честно казано. Това е втората събота, поредна, в която работя. Всъщност миналата събота снимах от 6:45 сутринта. Усещам умората, че ме наляга, но съм решила, че за великденските празници няма да работя. Може би ще снимам пак влог. Не мисля да работя, защото човек трябва да си дава почивка, когато сети, че му идва малко в повече. Аз не съм почивала доста време. Последните дни, които си бях взела, бяха за рождения ми ден и то бяха 2 дни. Всъщност бях взела 2 дни за рождения ми ден. Един от дните всъщност работех за единият клиент. Взех си също един ден, пак от февруари, за трипа в Будапеща, от който съм снимала влог, така че ако ви е интересно да видите какво правихме там, как си прекарахме, къде ходихме, можете да гледате и това видео, ако не сте го направили все още. Днес, за жалост, времето е доста облачно и май дъждовно, което реално спъва някои от идеите за снимане. Може би ще направим стандартното ходене до Сердика Мол, защото това е едно от местата, които най-много обичам да посещавам, когато е студено навън или дъждовно, искам просто да се разходя. Просто това е любимият ми мол. Имам и пратка, която чакам от Douglas. Бях си поръчала шампуан, който чакам от доста време. Поръчах шампуанът в сряда или в четвъртък миналата седмица. Вече е събота следващата седмица. Бях минавала няколко пъти, защото си бях взела всъщност пратка от H&M. Те просто ми казаха, че ще получа SMS, когато е в магазинът. Но са минали вече 6 или 7 работни дни, което не е никак малко според мен. След като са упоменали, че са 5. Мисля също и това да направя, да мина през магазина, да ги попитам какво става, защото разчитам на този шампуан, тъй като моят в момента свършва. В момента я връзвам, между другото в последно време, аз съм за фризьор, но в последно време това, което най-често правя и ми е най-удобно е просто да я вържа на слик прическа и да не се занимавам повече през деня с нея. Аз съм почти готова, така че и трябва да тръгвам. И виждам, че батерията на камерата ми заминава. Може би ще трябва да зареда за малко, за да имам батерия после да снимам. И ще се видим след малко. Само аз ли се чувствам супер изтощена всеки ден, без значение дали имам много задачи през деня или не толкова. Макар че напоследък имам немалко задачки, но просто всеки ден полагам някакви супер много усилия, за да си изпълня нещата, които съм си поставила за деня като задачи. Но няма значение. Вече е след обед, 6 часа е всъщност. Най-накрая си заредих камерата. Отидох да снимам за клиента, за който ви споделих, и там си откарах около 3-4 часа. Веднага след това бях умряла от глад и с приятеля ми хапнахме в Франкос. Любимата ми пица е Инферно. Ако не сте я пробвали, пробвайте я, уникална е. Тя е с пеперони и мед. За такъв пикантен мед се казва, но е уникална наистина.
Имах много активна, приятна, много активна неделна сутрин, която всъщност започна с звукът на бормашини, тъй като сме в нова сграда и честно казано сме от първите, които се нанесоха в сградата. Доста голяма част от хората в момента си правят ремонтите, което напълно го разбирам, но не разбирам това да се случва в неделя в 8 сутринта. Веднага след това отидох на фитнес. Направих една бърза половин час тренировка. Общо взето подобно на това, което ви снимах от петък, след което се прибрах, измих си косата, стилизирах си я с Дайсъна. Бритонът продължава да ме дразни супер много, защото е в една много странна дължина и мисля, че вече е време да си запиша час за фризьор. Но извън това мисля, че се получи доста добре. Използвах по-дебелата приставка за blowout ефект, но съм решила да си закупя няколко продукта и съответно аксесуари за това да я стилизирам по-добре и да е по-дълготрайна. За сигурност искам да си купя от тези щипчици, които навсякъде момичетата снимат, но на този етап винаги си я стилизирам и горе-долу държи. Когато е blowout, държи в хубав вид първите 2 дни. Накрая на косата винаги има някаква приятна чупка. Това е всъщност оверсайз тениска от българския бранд Люмем. Нея си я взех от един поп-ъп, който бяха направили съвместно с Trendy Confession в магазина на Trendy Confession. И всъщност това е първия ден, в който я обличам. Между другото да се върна на темата за сутрешната рутина. След фитнеса направих много готина закуска. Това е в момента любимата ми закуска, честно казано. Пудинг. Днес добавих ягоди и беше много хубаво. Погледах малко влогове, общо взето. По-чил за сутрин, вече 11 часа между другото. Не съм спряла да правя едно след друго. През това време даже пуснах пералня с завивките. Всяка неделя го правя. Изкъпах се, всякакви такива подобни неща. Пуснах и мялна също така. Така че сега набързо се оправям. Прибрахме се след разходката, беше много хубаво, поснимахме малко, мисля, че се получиха много готини снимки, времето навън е просто уникално, дано се задържи малко повече така. Прибрах се и си направих кафенце, което почти изпих всъщност. Напоследък пия от капсулите на Неспресо с карамело и ванилия, като това конкретно с ванилия и много ми харесва, направих студено всъщност. А сега исках да ви покажа всъщност какво си взех. Магазина Bobo Beauty Shop. Това е всъщност нещо, което ми трябва и за което ви споделих по-рано. Ще чакам от Douglas, даже си взех цялата серия. Говоря за Redken и конкретно за серията Volume Injection. До сега не съм ползвала нищо на Redken, но от известно време ми е доста интересно. Между другото много се вдъхнових от техните събития, които организират с инфлуенсъри и медии. Много се чудех коя серия би била подходяща за моята коса, имайки предвид, че тя не е боядисвана в момента. От доста време, всъщност над 2 години не съм се боядисвала и доста е дълга. Чудех се между серията, която е за хидратация, за по-суха коса и между тази за обем, но се спрях на тази за обем. Тези двечките от серията шампуан и балсам, нямам търпение да ги пробвам. Реално не си мих косата, така че може би в средата на седмицата ще ги тествам и силно се надявам да ми влияят добре на косата, да се стилизира лесно. Ако съм доволна от тях, определено бих искала да тествам и продуктите за стайлинг. Мисля да приключа влога до тук. Надявам се да ви е харесал. Това е вторият ми влог, в който всъщност говоря на български. Отново е такъв уикенд влог, така че пишете ми в коментарите дали ви харесва влога. Ако имате някакви въпроси за каквото и да е било, съм отворена да отговоря на тях. Следващата седмица и последващата мисля да снимам 2 гръцки влога. Няма да издавам повече, но или ще бъдат 2, или ще бъдат в един, но нямам търпение. Влизаме вече в по-лятна гръцка вълна. Ще се видим в следващия влог. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е интересно съдържанието, което качвам, може да ме последвате и в другите социални мрежи, които съм написала отдолу в описанието и да се сабскрайбнете за този канал. До скоро!